Докторе, защо старите ми амалгамени пломби от преди 45 години, нещо, което няма как да е възможно, не са мръднали, а съвременните бели пломби ми се налага да ги сменям по няколко пъти? Истината е, че за дълготрайността на една изработена бяла пломба най-важен е протокола на фиксация. Тоест, изолацията на първо място, това, което ние правим. Максимално изолирано, оперативно поле, за да няма грам влага, слюнка, защото това може да компрометира и самата пломба. Да речем, след няколко месеца или след една-две години тази пломба да се наложи да бъде сменена или пък да има вторичен кариес. Другото важно нещо е адхезията. Адхезията е това, което ние поставяме след като вече сме изолирали. Ецваме, т.е. обработваме самата повърхност на зъба, да може да бъде поставен и материалът, а именно пломбата, композита. След това поставяме и адхезивният лак, който прави окончателната връзка, и последното нещо, което задължително е много важно, това е поставянето на порции. Материалът трябва да бъде поставен на порции, за да има едно хомогенно, плътно прилепване в дупката, която е и наличният кариес. Но защо всъщност амалгамата издържа повече години спрямо бялата пломба в днешно време? Бих казал, че амалгамата е тихият убиец на вашите зъби, защото това, което вие не виждате, всъщност е по-големият проблем, а именно след като бъде махната една амалгамена пломба, вътре, повярвайте ми, няма зъб. Всичко е отцветено, всичко е с кариеси, които са хронични, и няма симптоми, които човек да разбере дали тази пломба наистина е била ефективна през целия този период от 20 години. Затова това, което искам да ви кажа е: поддържайте добре зъбите си здрави и чисти след като бъде поставена една бяла пломба и се доверете наистина на правилните хора. И последно, не чакайте 20 години за да смените амалгамените си пломби. Сменете ги още сега. Запазете си консултация.